Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео. Днес ще си говорим за хайове, лоуве и за трендове на маркета. Така, нека да започваме без да губим повече време. За да имаме един хай, какво трябва да имаме? Трябва да имаме движение нагоре, след това движение надолу. Ето тук е нашият хай. За да имаме един лоу, трябва да имаме движение надолу, след това движение нагоре. Ето тук е нашият лоу. Хайовете се образуват от два кендала. Движение нагоре, след това движение надолу. Хай. А лоувете се образуват от два кендала. Движение надолу, след това движение нагоре. Нека да го покажем и на самия чарт това. Ето, примерно, да дадем за пример тук. Какво имаме? Имаме движение нагоре, след това движение надолу. Най-високата точка от тези два кендала е нашият хай. След това имаме движение надолу, движение нагоре. Ето тук е нашият лоу. След това движение нагоре, движение надолу. Хай. Както виждаме, тук има само движение надолу. Нашия следващ лоу е ето тук. Движение надолу, след това движение нагоре. Нашата най-ниска точка е нашият лоу. И така си продължаваме по самата графика. Така. И запомнете това, че винаги, това е важно да се запомни тук, един хай се образува от два кендала. Два кендала, при които единия цената отива нагоре, след това кендал, при който цената отива надолу. Ето, най-високата точка от тези двата кендала е нашият хай. Защото, примерно, ако дадем за пример, сега вижте примерно тук, как цената отива само нагоре. Ето тук е нашият лоу. Движение надолу, след това движение нагоре. Тук нямаме лоу образувано, защото цената е отивала само нагоре през това време. Окей. Как се движи маркета? Маркета се движи по три начина. Едният начин да се движи е в uptrend, когато цената отива нагоре. Така. И какво виждаме тук? Имаме движение нагоре, след това движение надолу. Ето тук е нашият хай. След това имаме движение надолу, движение нагоре. Лоу. След това движение нагоре, движение надолу. Хай. Движение надолу, движение нагоре. Лоу. И тук имаме движение нагоре, движение надолу. Хай. Какво можем да видим тук? В uptrenda всеки следващ хай е по-висок от предишният. И също така всеки следващ лоу е по-висок от предишния. Оп. Това е при uptrenda. При downtrenda имаме точно обратното. Движение надолу, след това движение нагоре, нашият лоу. Движение нагоре, движение надолу, нашият хай. Движение надолу, движение нагоре, лоу. Движение нагоре, движение надолу, хай. Точно обратното е. Всеки следващ лоу е по-нисък от предишния и всеки следващ хай
също е по-нисък от предишният. Това е в даунтренда. Третия начин, по който може да се движи маркета, е да консолидира да кажем примерно ето така. Той се движи настрани. И общо взето не прави нищо. Така, нека да ги видим тези неща на графиката. Окей. Добре, какво можем да видим тук? Цената си отива надолу. Това означава, че сме в даунтренд. И както обяснихме преди малко, тя не отива директно само надолу, ами вижте примерно как от тук вижте как се е движила. Движение надолу, след това движение нагоре. Движение надолу, след това движение нагоре. И можем да си ги бележим по същият начин. Какво имаме тук? Имаме движение надолу, след това движение нагоре. Това не. Имаме движение нагоре, след това движение надолу. Нашият лоу е тук. Тук имаме хай. Тук имаме движение нагоре, движение надолу. Нашият хай. След това тук имаме това е движението надолу, тук имаме движение нагоре. Това какво е? Нашият лоу. Движение надолу, движение нагоре. Лоу. И така си продължаваме нататък. Движение нагоре, движение надолу. Нашият хай. Движение надолу, движение нагоре. Нашият лоу. И така нататък. И какво можем да видим? Че всеки следващ хай е по-нисък от предишният. Също всеки следващ лоу става по-нисък от предишният. Това е при даунтренда. За uptrend, нека да дадем един пример. Ето тук има един малък uptrend. Така. Движение нагоре, движение надолу. Движение нагоре, движение надолу. Ето тук е нашият high. Тук е нашият low. High. Low. Какво виждаме? Виждаме пак, че всеки следващ high тук е по-висок от предишния. Въпреки че тук на висок таймфрейм ние сме в даунтренд, както виждате. Ето тук примерно има някакъв малък ретрейсмент, в който маркета се обръща и примерно е направил по-висок хай от този. Ето този хай е по-висок от този. Това се случва почти винаги.
Затова най-лошото, което може да направим е, примерно, както виждаме, че тук маркета се изсипва надолу. Ако решим, примерно, от тук да влезем в позиция, че маркета ще отива надолу, ето той ще отиде малко надолу, обаче след това вижте какъв ретрейсмент има. И най-лошото, което може да направим, е да продадем от тук, примерно, защото през цялото това време ще бъдем на минус. Чак тук, когато започне пак да се изсипва, чак тогава ще бъдем на плюс. Затова най-важното е никога, когато се движи в една посока само и не спира, да не влизаме просто на сляпо. Трябва да изчакваме за тези ретрейсменти, които се случват, цената се връща малко и след това да продадем. Но за тези неща ще говорим по-нататък. Сега искахме просто да говорим за как да бележим нашите хайове, лоуве и движенията на маркета. Така, благодаря ви, приятели, за вашето внимание. Желая ви хубав ден и много успешни трейдове. Чао от мен!